Здравейте! Вие сте с Морско око и днес ще проследим работата по крайбрежната алея във Варна. Проектът, наречен Алея Първа, е сред най-горещите теми в публичното пространство през последните месеци. Инвеститор е дружеството Холдинг Варна АД, собственик на 120 декара имоти по продължение на Варненския бряг. Имотите се намират от северната страна на алеята, в участъка от Рибарски плаж на запад до Четвърта буна на изток. На 6 януари започна работа по първия етап от проекта, а именно изграждане на водопровод и канализация през Морската градина и по крайбрежната алея в участъка от Рибарски плаж до източния край на автомобилния паркинг, където се изгражда и главна канално-помпена станция. Тя ще изпомпва отпадните води на север към главната канално-помпена станция Акациите. Движението по алеята остава свободно за пешеходци и велосипедисти, но вече се допускат и лични автомобили. Гледка, която варненци бяха забравили през последните 3 години. Напомниме, че крайбрежната алея, чието официално име е Капитан Георги Георгиев, стана преобладаващо пешеходна през месец август 2022 година с заповед на тогавашния областен управител Благомир Коцев, позоваваща се на решение на областната комисия по безопасност на движението. Отделно бе дадено становище от Министерството на регионалното развитие, че алеята е изградена като брегоукрепително съоръжение дамба и не отговаря на изискванията за улица. В резултат беше въведен полицейски контрол в двата края на опешеходения участък. С това алеята се превърна в пълноценна и още по-атрактивна част от Морската градина. Не забравяйте да се абонирате за Морско око в YouTube, Instagram и Facebook. Можете да ни подкрепите с функцията SuperThanks или като сканирате QR-кода към Revolut. Първа стъпка от реализацията на проекта на Холдинг Варна АД бе направена с укрепване на склона между 2 и 4 буна и паралелното изграждане на автомобилен паркинг с 680 места през 2017 година. Текущите строително-монтажни дейности се извършват с високо темпо. Към този момент е обхванат участък от около 600 метра, а общата проектна дължина е над 1300 метра. На места тръбите вече са положени в покрито бетоново корито. Едновременно с това върви събаряне на старите постройки. Изпълнител е Хидрострой АД, а техническият надзор се осъществява от СС Консулт ЕОД. Широко обществено недоволство предизвика орязването на големите дървета в участъка на 2 буна, което беше санкционирано с глоба от страна на община Варна. Цялостният проект ще струва 8 милиона лева, от които 300 хиляди лева са предвидени за брегоукрепване. Предстои да бъдат изградени центрове за хидроложки експозиции, водни спортове, рехабилитация, конгреси и събития и туристически инфоцентър. По думи на инвеститора, всички постройки ще са двуетажни и високи не повече от 8 метра. В участъка на 3 буна ще има панорамен асансьор, свързващ автомобилния паркинг с алеята на спортната слава в Морската градина. Съществува опасност с този проект да се възобнови редовното движение на лични автомобили по крайбрежната алея, както в периода 2008-2022 година. Вашите предложения и препоръки можете да оставите в коментарите. Успешен ден и до скоро!